Кой ти тъпчи със салами, Амадор? Кой ти тъпчи със салами, Амадор? Амадор? Госпожо, кучето ви направи цяла планина. Не е от нас. Госпожо, пазете се! Аз съм нападателят, голмайстор! Ако какво? Амадор, приятелю, как си? Как съм ли? Ела тук да те пребия. Вземи го. Дай го. Вземи го. Дай го. Вземи го, дай го, вземи го, дай го. Та си иска салам, меренге! Събуди се, нямаш пукнат апарат. Не ме пипай, защо ме пипаш? Искаш ли саламче? Ти съси по това семейство, мило. Нуждаем се от чудо и от нов салам, че ми го попари. Олей. Олей. Олей.